Здравейте, искам да представя вашето внимание на един автомобил, нов внос от Германия, а именно Ford Kuga 1.5 EcoBoost, 150 конски сили, ръчна скоростна кутия, ниво на оборудване титаниум. Автомобилът е само на 132 000 км с сервизна книжка, където са отбелязани всички сервизни интервали и обслужване. Разполага с два ключа и два комплекта гуми с джанти, като в момента е с зимните гуми, които са качени на оригиналните джанти. Летните гуми с Michelin, също на много хубави джанти. Може да ги видите в мобиле, където е качена колата на обява. Там ги има снимани. Изключително запазен автомобил. Нека го погледнем и отвътре. Предни и задни стъкла, вибиране на огледалата, централно заключване, автоматични фарове, темпомат, полукожен салон. Има отопление на седалките, отопление на волана, отопление на предното стъкло, не е обдухване, отопление на предното стъкло. Има опция самостоятелно да се паркира автомобила с старт-стоп система. Ето как изглежда отвътре и тавана. Автомобилът е супер запазен. Също го покажа и отзад. Тук е надпис, че Kuga. Сега ще го запалим. Този надпис ще го махнем. Има Apple CarPlay, Android Auto, климатроник, озонов, шапката. Както казах, на 132 000 км. Блок компютър. Нека да отворим и предния капак, да видите двигателя как работи. Не се чува. Ето го. Дневник, както е пристигнал и нас. Тук има бележка. Съм това. 158 км, тук няма масло. Ако имате интерес към автомобила, може да се свържете с нас на посочения телефон. За повече подробности може да последвате линка в описанието. Автомобилът е качен на обява в мобиле. Намираме се в град София. Може да ми се обадите, да дойдете, да го видите автомобил, да направим тест драйв. А пък ако имате някакви допълнителни въпроси, може да ми се обадите. Това от мен, бъдете живи и здрави!